Засада на Воронин. Ето го и последния съдийски сигнал. ЦСКА победи Байер Леверкузен с 1-0. Факлите на победата са в ръцете на публиката. Големият играч на ЦСКА днес. 12-тият футболист на ЦСКА. Заслужена радост за всички българи. Заслужена радост за отбора на ЦСКА, който заслужено спечели срещу Байер Леверкузен. Нещо, което съм сигурен, че всички сте очаквали, уважаеми приятели на футбола. Сигурен съм, че ще имате още много поводи за радост, когато ЦСКА играе с не по-малки отбори и в груповата фаза на турнира за Купата на УЕФА. Днес ЦСКА доказа, че е един голям отбор, доказа, че може да играе не само с по-слаби отбори, а и с отбори като Байер Леверкузен. Доказа го и на стадион Анфилд срещу Ливерпул. Единствено, може би, ако има някаква нотка на сантименти, е за Димитър Бербатов, централния нападател на Байер Леверкузен, който днес нямаше ден при една от открилите му се ситуации да се разпише, но ние го обичаме Митко Бербатов, като всички българи, едва ли някой му се сърди за това. Триумф за българския клубен футбол, уважаеми зрители. ЦСКА прави своята почетна обиколка. Своята заслужена почетна обиколка. Ето, че след като отбора на ЦСКА победи Байерн през 1982 година, дочакахме нови две победи срещу отбори от Германия. Дочакахме ЦСКА да елиминира за първи път в своята история отбор от Германия. Заслужена радост. Заслужена радост за всички българи. А в момента виждам, че един друг голям българин, Димитър Бербатов, е с Методи Манченко и ще го видите след секунди, след като Бербатов се поздрави с Милдраг Кешич. Поздравления, разбира се. Методи, можеш.